И какво става вечерта? Аз Майвис и днес ще ви покажа как се правите единият чалендж от новият Squad Building Challenge за... Разбира се, за Едисън Кавани. Това е по-лесният чалендж. След това ще ви покажа първият, който е някъде за 35к. Това е целият отбор. Ще получите един премиум голд пак, което не е толкова зле. 75к пак. Това е отбора. Събитваме го, дано да получим нещо и така. Изпълнили сме единия чалендж, като изпълня втория ще се върна, но първо ще отворим пак. За жалост не е локаут. За жалост не е добър рер. Стига де. Тези, разбери си, ги взимам. Така, тези, сега тук. Еми, хора, се върна след като направя и другия чалендж. Айде. Здравейте отново. Днес, това, сега ще ви покажа как... Ще ви покажа как да си направите и първият отбор, който е супер ефтин. Всъщност, не е толкова ефтин, но... Е... такъв... Но... Не е толкова и скъп. На вратата Ян Сомер за 1700. Отясно пишех за 2500. Като централен защитник Бенедикт Хьоведес и Наудо. Само 6000. Не е толкова скъпичко. Отясно, отляво е Александър, който е най-скъпи в целия отбор. Но просто ми трябваше... Но просто ми трябваше оверал и заради кемистри, и заради това сложих Александро. Разбира се, Шаби Алонсо, Луис Густаво и Бруно Енрике, които са халфовете. От CDM на ЦМ съм ги направил и тримата. Отясно е Хосе Кайхон за 3100. Напред е Диаманти. И отляво е Инсигне. Супер отбор. Аз дори такова дори направих 2-3 мача с него, просто 4 мача съм направил. И просто машина отбор. Събмитваме го. И хора. Едисън Кавани Майлстоун. Компютър. Хора. Който се играе. Ето го. Просто вижте го, вижте го. 7 контракта. Бата, много се кефа, хора. 78 пейс, 81 дрибъл, 86 шут, 74 пасинг, 81 физика. Какъв футболист? Каква карта само? Слагаме го и го направихме, хора. Направихме го. Тук имам един пак, чакайте да ви покажа отбора, който е той. Е, това ще бъде отбора, около кого ще бъде той. Ето го и самия него. Ето го и самият Едисън Кавани, сега ще си купа и менеджер. Но хора, ето го и пака. Джъмбо премиум голд пак. Това мисля, че е от 15к пак. Но мисля, че нищо няма се падне. Да. Какво се пада? Това Фабио Контрауле? Не. Ели Сео, не го познавам. Не. Знам го. О, атака може за нещо да се продава. Не ми. От сама на Кем. Те ще ги сложа в трансферната листа. Сега ще ги седна в клуба. Най-интересно ми е колко струва ето този футболист. От так. А! What the fuck with me? Някой... А! Добре. Той си го седна. А останалите ще ги пратя в клуба и ще видя колко ще искам. Сентект клуб. Не бе! Нищо.
Тъй, че това ще бъде всичко от този клип, айвачета. Надявам се клипа да ви е харесал. Лайк, subscribe. И така. Чао, чао.